5 причини защо да не пропускате редовната профилактика на компютъра си. Номер 1. Оптимизиране на производителността. Софтуерната профилактика, включваща почистване на диска, дефрагментиране и актуализации на операционната система и потребителския софтуер, помага за подобряване на скоростта при работа и реакцията на компютъра ви. Номер 2. Сигурност. Редовната поддръжка, включваща инсталиране на актуализации за сигурност, сканиране на системата и използване на антивирусен софтуер, помага за защита на компютъра от различни заплахи за сигурността. Номер 3. Защита на данните. Чрез извършване на редовни задачи по поддръжка, като архивиране на данни, потребителите могат да защитят важните си файлове в случай на хардуерна повреда, случайно изтриване или други непредвидени събития. Номер 4. Удължаване продължителността на живота. Чрез отстраняване на проблеми преди тяхната проява или задълбочаване, редовната профилактика намалява риска от хардуерни повреди или други скъпоструващи проблеми. Номер 5. Подобряване на надеждността. Чрез ранно откриване и отстраняване на потенциални проблеми, потребителите могат да избегнат внезапни сривове или неочаквани системни повреди. Надеждността е от решаващо значение за фирми или лица, които разчитат много на своите компютри за работа или за лична употреба. Възползвайте се от пакетната услуга на V4Tech Electronics, включваща комплексна хардуерна и софтуерна профилактика и оптимизация на лаптопа или настолната ви машина. Посетете сайта ни v4tech.bg и страницата ни във Facebook.